доверието. Продължаваме напред. 2000 сгради правим в цялата страна, но дадохте добрия старт в две посоки. С всички тези български хора, с които можем да се гордеем, български национални герои, които слагаме на тези сгради, които рисуваме. Даме Груев, генерал Тодоров и на всяка една от сградите. Продължавайте по този начин, Васил Левски, защото тази програма наистина е национална и бъдете уверени, въпреки негативизма, финансиране има. Продължаваме за приоритетно ето тези панелни сгради, така че в Благоевград, надявам се, 148 сгради ще бъдат напълно готови. Днес откриваме 15 такива, а през тази година очакваме 750 сгради в цялата страна. В момента върват процедури. Ако няма обжалвания, нещо, което в момента блокира Благоевград, се надявам, че и този проблем ще го решим с времето. Всичко това ще се случи. Това е основно за малки и среден бизнес. Всяка сграда се изпълнява от една малка строителна фирма. Това е работа, това е заетост и за производителите на дограма и изолации, но разбира се, добра заетост за региона. Продължаваме напред. Бъдете живи и здрави, пазете направеното с грижата на добър стопанин.